Welcome! Welcome to Bulgaria! Няма на света хора като тия, яко веселая. Сетке! Много ти е голям! Кое бе, Дамяне? Балкона! Да ти отива на Маркуча. Галено! Да влизаш вътре, а ти да си прибираш Маркуча. Не виждаш ли, че е още малка? Кой е намалено? Както я гледам, ти ми изглежда малка. А тази стопалка как ти изглежда? Ladies and gentlemen, welcome. Welcome. Welcome to Bulgaria! Няма на света хора като тия, яко весела, яко дъмбения, пълна свобода, даже свободия. Welcome to Bulgaria. На Балканите народа най-добрия, без пари живее като паралия. Лелелеле, страшна газария. Welcome to Bulgaria. Известни сме с Черното море, бетон е цялото, но много е добре. Жени, мъже, тук всички сме свестни, че сме тарикати и с това сме известни. Известни сме, че сме много красиви. Не вярваш ли, ела и погледни ни. Измислили сме киселото мляко. Много е. Няма на света хора като тия, яко весела, яко дъмбения, пълна свобода, даже свободия. Welcome to Bulgaria. На Балканите народа най-добрия, без пари живее като паралия. Лелелеле, страшна газария. Welcome to Bulgaria. Парите свършват, но купона никога. Мъжете много ни държат на масата. И всички след 12 стават фоко-фоко. И каквото става си остава тук споко-споко. Споко, само споко, я ръцете по-високо. Ай, че след бяла роза пускам доко-доко. Няма нищо, дето нас да ни оплаши. Господи българи! Горе всички чаши. Господи българи! Ръцете горе! Господи българи! Ръцете горе! Господи българи! Ръцете горе! Господи българи! Господи българи! Ръцете горе! Господи българи! Ръцете горе! Господи, Господи, Господи! Господи българи! Няма на света хора като тия, яко весела, яко дъмбения, пълна свобода, даже свободия. Welcome to Bulgaria. На Балканите народа най-добрия, без пари живее като паралия. Лелелеле, страшна газария. Welcome to Bulgaria. Раз, два, три. Шифорец. Горе всички чаши. Господи българи! Ръцете горе! Господи българи! Ръцете горе! Господи българи! Ръцете горе! Господи българи! Господи българи! Ръцете горе! Господи българи! Ръцете горе! Господи, Господи, Господи! Господи българи! Резултатът продължава да е 0-0. Кралевски Дано! Какво стана с бирата, ма? Носи се! естествено имаше едно добро разиграние в самото начало на матча, но това остана далеч. А тя пари, ма! Бирата му парела. Важно е жена ти да е горещ. Хайде, идваш ли? Нищо за пореден път. Идвам. Там така и така никой нищо няма вкара. Но спокойно може да кажем, България отново играе от време на време